като Бог стана плът. Той работи чрез тази самоличност, завършва път делото, което трябва. Бог е въплътен. Дали ще е Христос или Божия дух, и двамата са самият Бог. Той върши делото и служението си, независимо как го върши. Христос се подчинява на Бог. Човешката му природа е нормална, но не може да се отрече, че Той е Бог. Независимо от каква гледна точка говори и как се подчинява на Божията воля, Той е самият Бог. Той е самият Бог. Каквото и да се изисква Христос от хората, Той не изисква нещо непостижимо и прави всичко по волята на Бог. И заради управлението му, божествената стана Христос е над хората. Той е най-висшия авторитет. Този авторитет е Божият нрав и същество, самоличност на Христос. Човешката му природа е нормална, но не може да се отрече, че Той е Бог. Независимо от каква гледна точка говори и как се подчинява на Божията воля, Той е самият Бог. Той е самият Бог. Човешката му природа е нормална, но не може да се отрече, че Той е Бог. Независимо от каква гледна точка говори и как се подчинява на Божията воля, Той е самият Бог. Той е самият Бог. Той е самият Бог. Амин. Слава на всемогъщия Бог.